Това какво е според вас? Очевидно е глава на агне или пък на козле. Този знак е дошъл при нас върху орехово дърво. И ето точно зад него Създателят е образувал друга фигура. Какво е това според вас? Това е органа, който имаме всички и когото наричаме анус. Обаче, точно един срещу друг тези знаци върху орехово дърво са послание от абсолютния природен разум. Всички знаем, че ореховата ядка прилича много на човешкия мозък. Това послание на Създателя е покана към днешния човек за размисъл. Съобщение от природния разум за предстоящо събитие. В стари времена, в прастари времена, хората са отдавали голямо значение на природните знаци. Защото не са имали никакви други знаци. В днешно време шофьорските пътни знаци са изместили на заден план. Дори са ги изхвърлили от съзнанието на много хора. Природните знаци, които срещаме навсякъде около нас. Но в природни условия, не в градски. Това послание ясно и недвусмислено ни говори за раждане на дете от мъж. Не само, че мъжът ще може да ражда деца, но ще може и да ги кърми. Защото имаме друго послание, което ни показва буйна женска гръд, пълна с мляко. Може да ви се стори глупаво, възмутително, невъзможно. Това не е прието в нашето масово съзнание днес. Раждането на дете от мъж. Но ето, задайте си въпроса, защо сега, когато България умира, Създателя и унищожителя на всичко и на всеки, абсолютния природен разум, космическото информационно поле отца ни, защо не ги изпраща тези знаци сега, точно когато България умира и българския род изчезва? Тези знаци се намират в района на Бълградчик, върху едно орехово дърво. Това е послание. Днешната техническа арогантност е толкова свирепа, че не обръща внимание на висшия разум. А той е тук. И ни говори за ето това събитие. Мъжът ще започне да ражда деца. И когато това събитие настъпи, ще дойде истинския мир между мъжът и жената.
Ако желаете да посетите това мистично място близо до Белоградчик, обадете се на посочения телефон.